Ако си кариерен консултант, не започвай сайта си с въпроса какви страници да сложа. Започни го с много по-важния въпрос. В каква ситуация е човекът, който идва при мен? Защото един човек може да дойде при теб, когато е напълно бъркан и не знае на къде да поеме, а друг може да знае, че просто иска смяна на работата, но няма стратегия. Трети може да кандидатства, но CV-то му и LinkedIn профилът му да не работят. А четвърти може да е пред интервю и да има нужда от малка подготовка. Ако сложиш всичко под едно общо заглавие кариерно консултиране, човекът не разбира коя услуга е за него. Затова първо подреди услугите си според етапа на клиента. Ако човекът е объркан и няма посока, това е услуга за яснота и избор на кариерна посока. Ако вече пък знае на къде иска да тръгне, това е услуга за стратегия и план за действие. Ако вече и кандидатства, това пък може да бъде услуга за създаване на CV, LinkedIn и позициониране. Да кажем, че той има интервюта, но не минава напред. Това е услуга за подготовка за интервю. Виждаш ли фините разлики? Не предлагаш услугите според какво ти можеш да правиш, а ги подреждаш според това къде се намира твоят клиент в момента. След това за всяка услуга казваш ясно, тази услуга е за теб, ако си в тази конкретна ситуация. После ще работим по това. А накрая ще имаш това. И чак тогава сайтът започва да има логика, защото сайтът не трябва просто да показва списък с услуги като меню в ресторант. Той трябва да помогне на човека да се разпознае и да разбере правилната следваща стъпка. Ако услугите ти са неясни, сайтът само ще направи тази неяснота още по-видима. Затова преди сайта подреди офертата си. Не като